класиране. Това е Верея, тъй като след спечелената купа от страна на Ботев, червената радост и с синята тъга и униние. О, Левски. Боробя обаче не се даде. Едва ли той е човекът, към когото трябва да бъдат отправени най-сериозните упреци, че феновете в сектора А и Г продължават да пеят своите песни на победата. Ето Александър Александров също при феновете иска те на двата полоса са настроенията пред сектор Б и сектор Г. Владимир Владимиров, бившия председател на националния фен-клуб, се опита да успокои обстановката. Но тук и полицията, и стюардите трябва да се намесят, тъй като каквото и да се случило, разбира се, привържениците нямат право да влизат в